Ще бъдат ремонтирани фуги и съоръжения в началото на моста. Очакванията са при подходящо време ремонтът да е приключен до средата на месец май следващата година. Средствата, които ще бъдат вложени за последният етап, са 20 милиона лева. Отпуснатите средства са 35 милиона, като 15 от тях вече са изразходвани. При последния етап, освен преасфалтирането на пътните платна, се предвижда подмяна на парапетите, изграждане на велоалеи и пешеходни алеи. Последният завършен етап от ремонта на Аспаруховия мост приключи на 15 юни тази година. Предвидените ремонтни дейности на съоръжения 2 и 4 завършиха 5 дни предсрочно. Мостът е с нова хидроизолация, фуги, асфалт, маркировка, знаци, ограничителни системи и парапети. Аспаруховият мост е част от пътя Варна-Бургас и се състои общо от 11 съоръжения. Той е в експлоатация от 1976 година и е основна връзка на квартал Аспарухово с останалите квартали на Варна. Ремонтът беше наложителен, тъй като мостът не беше обновяван от около 40 години. През миналата година със средства от републиканския бюджет започна поетапното обновяване на моста и бяха ремонтирани 3 от съоръженията в посока Варна, идвайки от квартал Аспарухово и автомагистрала Черно море. Преасфалтирани бяха и връзките към пристанище Варна изток.